Следва къщата на Шумникови по Никелодиан. Това е къщата на Шумникови. За семейството и Клайд ще прекараме лятото в лагера. Но без къщата. Време ли е Кайри партито да започне? На тази почивка Да направим това нещо. Шумникови отиват на къмпинг. Никой няма да закача кърлежите. Не бих се надявала на това. И ще оцелеят само най-шумните. Какъв е шансът? 0%! Не пропускайте новите епизоди на къщата на Шумникови. Скоро по Никелодиан. За да отпразнуват новите епизоди на Thunderman под прикритие, екипът супергерой на Никелодиан се изправя срещу най-сериозните си опоненти. Всяка делнична вечер гледайте Опасна сила, Опасният Хенри и най-свежите епизоди на Thunderman под прикритие. В екип супергерои. Тази седмица от понеделник до петък от 20 часа по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Те играят късмет на колелото. Изпълни предизвикателството и спечели. Екшън! Сложи нещо върху главата си и се разходи без да падне. Да, 10 точки. Късмет на колелото. Звукова викторина. Какво е това? Водопад? Тоалетна. Следва и гейммастъра за 300 въпроса и предизвикателства. Играта късмет на колелото. Търсете в Хиполенд. Имаш двойка, а вкъщи те чака друга двойка. Влизаш в Уча се и си научаваш бързо и лесно с видеоуроци, тестове и мисловни карти. Ти си героят, Уча се помага. Нов търкаш се Битси Хамстер Бол. Това е дигитален хамстер, който реагира на допир и движение. Грижи се за твоя Битси хамстер и го храни, за да расте. Той играе и се търкаля. Откри над 20 Битси хамстер приятели. Нов Битси Хамстер Бол. Дигиталният хамстер, който реагира на теб. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. Меко казано, перфектна. Когато става дума за здравето на моето гърло, не разчитам на импровизации, а единствено на Стрептогард. Вървях един следобед. За здраво гърло и уверен старт. Стрептогард. Всеки уикенд безкрайно пране. Дали да не опитам с Брайт цветоулавящи кърпички? С Брайт ще изпера всичко наведнъж. За свежо пране без усилия. Вместо класически прах за пране слагам изпиращи кърпички Брайт лавандула. Идеален резултат. По-малко пране, повече време за мен. Цветовете остават там, където им е мястото. С Брайт пера всичко без риск от оцветяване. С Брайт. Време е за About You при Black Friday Deals. Твоето дил намалението очаква. Гръбнито 70% отстъпка на всичко и купи любимите си стилове. Сега в About You. Възпалено гърло? Време е да отвориш очи. Вземи Неоангин с троен ефект. Лекува възпалението на гърлото. Бързо облегчава болката. Ефективен срещу причинителите на инфекции в устата и гърлото. Неоангин. Експерт при болки в гърлото. При болки в гърлото Неоангин. Неоангин без захар. Неоангин череша. Лекарствени продукти без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. При сухота в гърлото и устата вземи Неохидро. Мислиш, че си в бяло, докато не видиш бялото на новия Savex Premium. Мощният комплекс White Boost прави прането видимо по-чисто, видимо по-свежо, видимо по-бяло. Новият Savex. Виж разликата. Много хора страдат от магнезиев дефицит, а дори не го подозират. Крампи, сърцебиене, умора са симптоми за недостиг на магнезий. Но как се преодоляват? Магне B6 с над 3000 мг магнезиев лактат в максимална дневна доза и витамин B6 се усвоява отлично в организма и действа по-бързо. Магне B6 лекува крампи, сърцебиене, умора само за месец. В голяма упаковка от 60 таблетки. Магне B6. Силата за теб и мен. Лекарство без рецепта за лица над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Заслужава си да имаш сладки сънища.
От четвъртък в Lidl вземи чаршаф с ластик на цени от 7,99 лева, спален комплект на цени от 16,99 лева и пижама за нея или него за 19,99 лева. Lidl. Заслужава си. Това беше рекламната пауза по Никелодиан.